царе седяха на трона на България? Хан Крум, Хан Муртак. Създаде Кирил и Методий. Цар Симеон, България е велика. Трите морета се плискат в границата й. Иван Асен II, тихоплиска водоянка. Гордо се оглеждат творците във водите. Търговци кръстосват България, като слънце блестят първите златни монети. Година. Черна сянка падане над България. Робство. След теб да викна за тея песни, юнашки, хайдушки, песни за вехти войводи. За чавдар страшен хайдутин, за чавдар вехта войвода, синът на Петка страшника. Да чуят моми и момчи по сборове и по седенки, юначи по планините и мъже в хладни механи. Какви деца ражда и сега, българска марка юнашка. Какви момци хранила и днес нашата земя. Твърде много обиколи в България род и отечество. И много труд. Употребих да събирам от различни книги и истории, докато събирах, обединих историята на България народ. В тази книжица за ваша полза и похвала. Написах я за вас, българи, за вас, които обичате своя род и отечество. Учете и знаете, за да не бъдете укорявани и подмамени от други народи и племена. А ти, българина, не се мами, знаеш своя род и език и се учи на своя език. А ти се срамиш, защото българите са прости, неизкесни, овчари и орачи. Оставяш своя род и език и се влачиш по своя обичай, по техния обичай. Ох, неразумни и юде, порази, що се срамиш да не се наречеш българин и не пишеш и не говориш на своя език. Браво! Вярват в единната обща сила на човеческия род на земното гълбо, за да твори добро и в единното и неделимо отечество на всички хора. Не сега си той, що не гасне.